И ето тук сме на основния етаж, празния саркофаг. Той е като празен гроб на тези, които са загинали всичките тези борби. Тук правих снимки, ще мина едно много бързо видео. Много интересен монумент. Целите стени са в барелефи, разказващи историята и войните, подписване на договори, какво се е случвало като цяло. Всичко е строено, не знам от какъв, но много красив камък, може би, не знам, гранит ли, какво е. Горе така е направена дупката, че през някакъв сезон да осветява точно тук долу този празен саркофаг.